знаете, внимаваме, водиме топката между конусчета, топката не трябва да докосва конусчетата. Не пипаме топката с ръчички, нали знаете? Забранено е. Готови? Тръгваме, водиме топката между конусчетата. Водиме, внимаваме, водиме, без ръчички. Давай. Без ръчичкото ми. Само кръче. Браво ни. Давай, браво. Давай. Давай, Мартинчето, долу. Давай. Мартин, браво, папка. Обръщаме се. Тръгваме на другата страна сега. Внимателно. Без ръчичките, топката близко до кръчето да водиме. Близко до кръчето топката. Давай. Добре. Без ръчичките, Ники. Само. Давай, без кръчетата. Близко само топката до кръчето. Близко.